игра от OZONBG и участвай в томбовата ни за чисто нов Sony PlayStation 4, SuperYak геймърски монитор или ваучер за пазаруване. Всеки месец теглим по 3 печеливши. Онлайн. Получаваш повече. Здравейте, аз съм Шаро Хекси. Както виждате, днес сме в Hypixel и ще играме Turbo Kart Racers. Време е да им покажа на тия пичове как се... защо съм назад, бе? Пак, добре. Ти-ти-ти-ти! Сет! Гоу! Давай! Уу! Това е много яко. Взех ли нещо от не? Добре. Между другото, в тази игра знам как се дрифтва, глупости. Ей, за бога, къде ме откарахте, бе? Оу, фак. Газ, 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 газ. Аз знам обаче как се използва това. Някакви бустове тук. Ооо, той беше взривен. Найс. Иначе при дрифтовете... защо? А мога да хвърлям на следващи топки, добре. Газ, газ, газ. На трето място съм. Не, никак зле. Петър, включваме first person-а. А, това го напълних. А, така. Тинтита няма да оставяш. Второ място съм. Опа. Защо пъркам, бе? Оу! Това ме рекна. Пускаме такава. А не! Ах, тук е оставил букуци след себе си. О, и аз мога да оставя обаче. Ха-ха-ха. Забравих да дрифтвам. Шанс. Газ в дупка! Играта не е никак лесна за жалост. Така бананче. О, о! Има шанс да го настигна. А, чакайте, това не бил той. И за тия гъби дето ставям, бе. Това пич завърши. Това не знам колко би колко е. Защо минават от там? А, чакайте, това е... Нямам идея. Добре. Ау, това пич ме настига. Дай боже, някаква награда. За буст нещо. Оф, ако дари се много лошо. Все пак си запазвам втората позиция за сега. Първи! Уу! Маре, може ли да спечеля първото със състезание? Не, TNT to fuck. Сам се прецаках. Не, бях на косъм. Не знам колко би колко съм, Минете през баналите, така. Може да си спечеля някоя друга позиция, я да видим. Трето е то пич май, той също е ютубуш. Не, разкари се от тука! Разкари се! Първи! Кой? На кое място завърших? Аз съм на кое място? Той е спечелил първото! Fuck you! Жалко, пичове! Тък ме си виках край, спечелих първото състезание, което направих и още от първи опит печеля. Ама за жалост късмета не ми се усмихна днес. Цветая, втората позиция е моя. И какво са, какво е това? Че някакъв френд. Няма защо, браво. Много стотинчи си лаче взех. Кой са за такова не, за позиция. Ингейм активити си и други глупости. Така, пичове, време е да започваме и с второто състезание. Така, пичове, понеже не успяхме да се съберем за ново състезание, просто реших да сме на мини играта и ще направя комбиниран клип. Та започваме с Quakecraft, както виждате, аз съм с Ironhole, така че да се надявам, че ще успея да направя повече килове с нея. Оу, фак, убиха ме веднага. Бум! И фак, юве. Когато не съм играл Quakecraft от много време и изведнъж се завръщам. Леле, мале, той откъде му цели, бе? Аймер. Така. Ето, няма шанс да го спечеля, то е ясно. Фак, мислях! Ох, те ме целят, откъде си искат, бе?
Кво бе? What the fuck, bitch? Три кила съм, той е със 7. Това трябва да се промени. Fuck you, бе! Пичо, бе! Мале, унищожението е тотално. Просто няма време да се реагира. А то пич, гледайте! Време да убия и аз някой, бе. Добре. Добре. Е, фак, тука се... Фак, бе! Не! Как ме целят? 7 кила, топ пич почти спечели. Ужас! Да, знам, че не е лесно, ама той е пич направо се разсипа. И аз съм на трето място даже. Аре бе! Десет! Поне второто място да си удържа. Пак. Би ме! Еми, успях да го удържа, ама друг път. А, заради мето ми съм на трето място. Просто прекрасно. Благодаря ти, менце. Издигнаме много в класацията. Все така да правиш и така. И пичове, това ще бъде всичко този клип. Ако искате да играе още мини игри, може да напишете в коментарите. Освен това, ако клипът ви харесва, може да го харесате. И ако сте нов, да се абонирате за моя канал, за да не мислите всеки ден. Буричак с мен. Ще си ми следващия клип. Чао!